най-готините мацки по световното по футбол. Алекс Морган. Алекс се състезава на клубно ниво за Орландо Прайд, както и за женския национален отбор на САЩ. Тя неведнъж е попадала в класации, които я определят като най-красивата от всички жени в футбола. През 2016 година от Victoria's Secret и я избраха за най-сексапилната спортистка в света. За съжаление на мъжете, красавицата е омъжена за футболиста Сервандо Караско. Анук Хогендейк. Анук се състезава като полузащитник за женския национален отбор на Нидерландия, както и за Аякс. Хогендейк неведнъж е разпалвала мъжките фантазии, като сред една от най-горещите й фотосесии е тази за холандското онлайн списание JFK. Мелани Лойполц. Мелани е от Германия и играе като полузащитник в Байерн. Тя също е част от германския национален отбор, а през 2016 спечели златен медал на Олимпийските игри. Джулия Симик. Джулия е професионална футболистка, която се състезава за женския отбор на Уест Хем. Красавицата се е снимала за немското издание на списание Playboy, заедно с няколко от съотборничките й. Али Кригър. Али е бивш член на националния футболен отбор на САЩ и в момента е защитник на Орландо Прайд. Тя е сред една от най-горещите мацки в футбола, а доказателство за това са голите и снимки за списание ESPN. Лорен Сеселман. В момента Лорен играе като защитник за отбора на Санта Кларита Блу Хит. Футболистката често качва снимки в социалните мрежи, на които позира по бански ли дрехи, които не оставят нищо на въображението. Косоваре Аслани. Мнозина сравняват футболните умения на Аслани с тези на Златан Ибрахимович. Тя е нападател на ПСЖ.